Как да предпазим моторите си от кражба е въпрос, който си задава всеки един моторист, още преди да е купил първия си мотоциклет. И отговорът му много зависи. Много зависи дали говорим за съхранение в къщи, в гаража или някъде на път, когато спрем да пием кафенце с приятели или пък искаме да си свършим работа. Сега ще дискутираме всичките тези въпроси, започвайки от първия. Какъв мотор ще си купите, зависи много от това къде живеете и с какви условия разполагате. Аз имам хубав, сигурен гараж и мога да си позволя бутиков мотоциклет, лъскав, този също, и съм сравнително спокоен. Обаче ако живеете в някой комплекс, в който няма гаражи, като старите квартали, Дружба, Младост, големи панелни блокове и трябва да го спрете на улицата под някоя стряха в най-добрия случай, по-добре е може би да изберете някой по-неугледен. Това не означава, че няма да го поддържате. Вие пак ще си сменяте маслото, пиньоните, не трябва да е в техническо изправно състояние. Обаче не е хубаво да има твърде атрактивен вид. Ако е по-неугледен, шанса да го откраднат е по-малък. Пак съществува, не казвам, че това ще ви гарантира безпроблемно превиваване пред блока. Не, хулигани има, някой може да мине шат огледалото, така, от завист. Но когато е по-улющен, по-старичък, няма да ви завижда чак толкова много, нали? Съгласни сте с това нещо. Но ако имате гараж хубав, сигурен, избирайте каквото искате. Това, може би, е съвет номер 1 за избора на мотоциклет. Така, минаваме към по-практичните неща. В гаража, ако имате гараж, пак трябва да си заключите мотоциклета. Не знам дали виждате, аз тук имам диск локър, се нарича, нали, заключвалка за диска. Кормилото е заключено на единия, на другия. Ако влезе някой, трудно ще го изкара. Първо, трябва да разбие общата рулетна врата. Второ, да се промъкне покрай бай Стоян, който си е направил работилничка и цял ден работи там. През нощта бай Вампа си е направил една стаичка. Като го изгони жената, си пият с аверчетата, даже в момента ги чувам. Има си хладилниче, има си всичко. Разполагам с жива охрана. Подсилена врата, лично на моя гараж и няколко заключвалки и брави, които няма да покажа поради съображения за сигурност. Самите мотоциклети винаги ги дръжте в гаража заключени. Аз съм ги паркирал в позиция, в която ако ги хванат да ги теглят навънка, няма да могат. Виждате, ще се забият в стената. Но заключвалките на моторите за кормилото лесно се чупят. Затова ви показах заключването на диска. Ключенцето е винаги с мен и седи на връзката с ключа за мотора. Лесно се отключва. И това е за мен предпочитания метод за заключване, когато съм на път. Има версии с вградена аларма. Къде го държа, когато се движа, то е доста тежичко. В раницата ми пречи. Сега ще ви покажа. Ето тук на тази стойка. Влиза си и е винаги на мотоциклета. Където и да спра, свалям го, заключвам и заминавам. Само не забравяйте да го махнете преди да тръгнете на път. Тръгвал съм с заключен диск и никак не е приятно. Страхотен не. Добре де. Защо го забравих това? Така е. Като замислиш за 100 неща едновременно, добре, че си имам ролбар. Иначе кофти. Това е целта на тия предупредителни корди, които се продават с заключвалките, да си ги сложите така и да знаете, че диска е заключен. Преди да тръгнете да го отключите. Доста са грознички, доста са големи, затова аз предпочитам нещо друго. Най-обикновено ластиче за коса.
слагате го по този начин и също ви напомня да не тръгвате. Отключвате диска, прибирате си го и потегляте. Този мотоциклет е сравнително лек. 168 кг сухо тегло. Айде, мокро 180-190 макс. Двама яки бабаити могат да го изнесат и с заключена гума. Затова друг много важен съвет. Спирайте го на видимо място. Колкото повече очи са насочени към него, толкова по-сигурно. Ако посещавате някой голям магазин или заведение, спрете го възможно най-близко до входа. Влизащите и излизащите хора ще го наблюдават. А и там често има камери, които допълнително ще държат под контрол какво се случва около вашия мотоциклет. Сега, не е необходимо да го спрете баш в входа, нали, да пречи на всички хора. Трябва да се съобразите с условията. Аз лично гледам да спра някъде близо до велопаркинга или на самия велопаркинг, тъй като място за обособено за мотоциклети в нашите магазини, за съжаление, няма. По моловете също. Но велопаркинг има и е достатъчно голям, за да си паркирате там мотора, без да пречите на велосипедистите. Забелязал съм, че тия велопаркинги, дето са ги сложили, не се ползват. Те са малко бутафорни. Но ние, мотористите, може да ги използваме. Аз обикновено спирам на мястото за велосипеди. Ето тук. Аз влизам вътре в практикер да си пазарувам. И като казах велопаркинг, ето ви едно заключване за велосипед. То помага и на мотористите, но не за да си заключат моторите, а можете, ако искате, да си заключите каската, като я свалите и штрак, да я не носите. И никой да не ви я открадне, защото ви е много ценна, да речем. Тези кабели обаче имат и един много голям недостатък. Лесно се режат с най-обикновени клещи и резачки, които се побират в джоба на крадеца. С няколко стискания, леко по леко прерязва отделните жила. И айде! Така ми откраднаха и колелото, да знаете. Затова може да използвате верига като тази. Трудно ще я пререже с клещите. Никакъв шанс. Това нещо се реже единствено с флекс. И то за доста време. Защото тя е закалена, а и ушенцето трябва да се среже на две места. Дава ти около минута и половина рязане. Това е минута и половина шум, минута и половина искри, минута и половина, в които крадеца е изложен на риск. Едва ли някой ще се опита да ви отмъкне мотора на оживено място с такава верига. 8 кила близо. Как тежи. Мога да си правя фитнес с нея. Поради голямото и тегло, рядко я ползвам. Само ако трябва да оставя мотоциклета да нощува някъде на непознато място. Обикновено заключвам или предната, или задната гума за нещо здраво и неподвижно. Като например дядо Шадо. Той е доста тежък. Няма как да го измъкнат. Ето така връзвам едната джанта за другата и сме готови. И двата мотоциклета няма да отидат никъде. Ако ми позволите, ще направя и още една препоръка. Не оставяйте така да виси. Ако е възможно, вържете някъде на високо. Защото земята предоставя много удобна опора на потенциалния крадец. По-лесно се реже по този начин, отколкото по този. Когато веригата е във въздуха, тя се движи и крадеца рискува. Рискува да си счупи диска, режейки подвижната верига. Друг, по-малко приложим съвет за съвременните мотоциклети и особено спортните е да вържете веригата за самата рама. Тръбна конструкция, може да я наврете тук. Никой крадец няма да рискува да повреди рамата, тъй като подобен мотоциклет е неизползваем, непродаваем. Единствено за части, може би.
А ако сте вързали колелото, в най-лошия случай могат да го развият и да ви го оставят на земята, да вземат останалата част. Ако спирате някъде навън, скрийте го, покрийте го с някое ефтино, мърляво китайско покривало. Колкото по-долнопробно изглежда то, толкова по-добре. Защото под скъпото покривало се крие скъп мотоциклет. Всеки един крадец би предпочел да вземе това, което вижда, пред това, което не вижда. Може да ви изглежда банално, но покриете ли вашия мотоциклет, намалявате шанса за кражба с едно 20-25% според разни статистики, които съм гледал. Това, което привлича окото, то е по-желано от това, което не се вижда. Разбира се, инвестирайте в мотоаларма. Пил. Не ме пипай. Ще дигна повече шум. Аз ви казах, че тези заключвалки за диска разполагат и с пищялка, ако не искате да опъвате кабели по мотоциклета си. И са не лош вариант. Но аз не съм фен на шума и на гюронтията, затова предпочитам да инвестирам в повече хардуер. Ако забавите крадеца, ще го насочите към някой друг мотоциклет, не към вашия. А това е вашата цел, да го забавите максимално. Той пак може да го вземе, ако много настоява, но ще му отнеме повече време, повече риск. А тия бандюхи гледат да избегнат риска. Това са моите съвети, това са нещата, които аз спазвам. Кажете ми дали бяха полезни и ако имате някой друг, споделете го в коментар. Сега ви казвам приятен ден, довиждане и до нови срещи!